Знаете ли, каква е тайната на дълголетието? Може би веднага в ума ви възникват мисли като хранене, спорт, екологично чиста среда. Но скорошни изследвания сочат, че тайната на дълголетието е всъщност много различна. И това е изследване, което е направила Сюзан Пинкър, която е търсила да разбере защо на италианския остров Сардиния живее 10 пъти повече дълголетници, отколкото в Северна Америка и в останалата част на Европа. И да, от значение са хранене, спорт, тютюнопушене, алкохол, но други две са на първо място. И това е доколко имаме изградени близки отношения и степента на социална интеграция. Или с други думи, какво влияе много за продължителността на живота е дали имаме изградени отношения с хора или среда, в която ние да се чувстваме подкрепени в трудни моменти. И до това и друго, до каква степен имаме човешко общуване. И ако всъщност точно това е нещото, което ви липсва, пишете ни, ще ви споделим как може да намерите среда, в която да се чувствате подкрепени и да живеете дълго.